Здравейте, хора! Днес ще ви покажа как да направите видео в Slow Motion ефект. Много лесно става това и нека започнем да ви го покажа. Slow Motion ще постигнем като използваме програмата към тази Studio Sera. Естествено може да използвате и по-новите версии, но в момента аз използвам тази. Добре. Нека си вземем някой видео. Аз тъкмо си го направих клипчето, което ще кача с правенето на точки в някой сайт, но за това някой друг път ще видите. И добре, качим сме си видеото тук и след това трябва да го сложим на таймлинията. Ето тук долу. Слагаме го, да го изберем примерно в HD формат. Даваме OK. След това кликаме десното, след това Clip Speed и ето тук може да промените скоростта на клипа от 100%, което нали 100% се е обикновеното. Ако дадете на 150 ще бъде още по-бързо, ако дадете 50 ще бъде два пъти по-бавно. И примерно ние избираме 50%. Естествено всичко ще бъде много по-бавно. Даваме на OK. И в момента клипа още не е готов. Ние трябва да дадем файл, тук да дадем на файл. След това Produce and Chart. И да си изберем, нали, да го обработим, за да може да се качи. И чак тогава вашия ефект ще бъде показан. Все пак ще обясня, ако някой не се разбрали. Поставяме с клипа тук долу, отиваме на Clip Speed и си избираме процентите от скоростта на клипа. 100% си е нормалната му скорост, 50% е два пъти по-бавно. Даваме на OK. И сега ето вижте какво пише. До новия клип, нали, ще бъде показан след като видеото бъде продуктирано там, нали. Даваме ето това. Файл, Produce and Chart. И тук избираме Web, HD, да бъде Web, естествено най-бързото. Даваме на напред. Как да се казва на това, естествено. И къде се запише. Нека да напишем Slow Motion. И даваме на край. Сега трябва да се запише. Ще му правя пауза. Ето на 99% вече. И 9 сега. И чакаме на крайния резултат. Не знам защо се бави. Ще почакам, ще няма да бъде много дълго. Ще направя пауза. Готово. Клипът е готов. Даваме на край. И да чуем новия клип. Не съм сигурен дали ще го чуете. Здравейте, приятели. Да, това е все още същия клип. Ето по Slow Motion клипа. Сега ще го видим. Ето в него. И само да премахнем това. Един момент. Ето Slow Motion клипа, който се получи. Здравейте, приятели! В това видео ще кажа как не знам дали го чувате. Много бавно. Това се е променило от 5 минути на 11 минути.
И това беше от този урок. Надявам се да съм ви помогнал. До скоро!